Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car Mechanic Simulator. За хората, които вчера бяха на лайфа, знаете, точно накрая ви попитах на коя игра желаете и вие пожелахте на тази, та ето ни тук. Преди да започнем обаче, ако желаете още на нея, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER за отстъпки в OZON.BG. И също така днес от 16:00 съм нажила в Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. А сега да видим каква кола ще оправим днес и дали ще бъде само една. Я да видим какви поръчки имаме. Още един голф. Ами ще поема отново голфа, защото той с време и ще изтече. Малко трудно запали. И са, ако помня как се вкарваше колата, ще е хубаво. Добре, оправихме се. Не мога да повярвам, че я вкарах. Опа, да я повдигнем мъничко. И тук пиши ли си този за какво беше? Добре, открих го. Трябва да сменим течността на спирачките, охладителната течност, хидравличната и течността за чистачките. Така, това тук го изпразних и ще налея антифризче малко. Дали трябва догоре? Пълним, нека има. Въпреки че има някакъв максимум по принцип. Ето така е добре. Тук трябва тази течност първо да я разкараме. Ето така. Отвиваме и... Сега ще трябва да налеем обратно. Това ще бъде доста лесна работа. Това е за чистачките. Добре, готови сме. Това тук е течността за спирачките. Нека я махнем. И да налеем. Колко ли ще струва едно такова обслужване на голф, че ми е интересно? След малко ще видим. Макс, точно на макс. Да не препълваме. Еми, в началото ще се лутам малко, докато се сещам кой къде седи. Както знаете, по принципа не ми е най-голямата страст. Ремонтите точно на коли. По принцип ми е интересно. Ама... Някак си компютрите ги усещам повече като моето нещо. Така. Тук сме готови. What? Не го е зачело, значи трябва да допълня малко. Давай, давай, доливай. Аха, то е чак долу готово. Не знам колко пари изхарчих. Само знам, че се набутах малко с 50 долара без да искам. 175 получих. С колко започнах, нямам никаква идея. Добре, вече ще работим на малко по-бързи обороти. Пак ли голф, бе? Не искам голф. Разкари го тоя голф тука. То няма друга, изчезна. Добре, поемаме тази. Оле-ле, майко! Какъв е този кашон? Але... Това изглежда много, много потресаващо зле. Предполагам, когато има доста проблеми. Да... не иска да махна ръждата, което е добре до някъде, защото няма да се набутвам допълнително. Нека си ги маркирам тези неща. Аз така или не, че трябва да сме на всички гумите и че да започваме. Толкова приятен за слушане. Трябва да пръснем малко. Сваляме тази гума. Оу. Накладките тук са заминали напълно. Трябва да ги сменим. Да добавим към шопинг листа. Махаме ги.
Другите неща изглеждат окей. Въпреки, че по принцип не са. Но играта ми казва, че няма нужда да ги сменям тях. Тук да свалим и тази гума. Разбира се, още един такъв болт имаме. Аз дали гумите не трябва да ги купя. О, вау! Нямаме спирачни апарати на задната гума. А само с предни спирачки ли е? Майко мила, за първи път виждам такова чудо. Този би трябвало да ми плати доста повече от 200. Така, да видим какъв е проблема тук. Отново накладките са заминали. Свалим апарата. Така. И друго всичко изглежда. Опа, добавих нещо към шопинг листа, без да искам. Задната гума да свалим. Тази игра определено може да ни научи на много. Но и трябва недобро да я играя. Ей, сега, например, като не бях влизал една седмица в нея и малко ми беше трудно да се ориентирам в началото. Дайте сега да я вдигнем. Защото ако не се лъжа, трябваше и маслото да изменя. Масления филтър се сменя, когато се сменя и маслото, а тук сега ми каза да сменя маслен филтър. Така че не съм толкова зле с колите. Има един огромен проблем обаче. Аха! Ето го филтъра. Къде е заврян? Да го добавя за покупка. А това трябва долу да го сменя. Чудя се какво става. Така сега. Интересно как отдолу ще бъде по-лесно, но окей. Какво са казали, махаме. Така ли не съм я свалил, дайте поне да купя. Купваме две такива. Е, така е доста по-лесно. Един маслен. Оле-ле, трябва да видя сега как се оправяха гумите. Добре. Да монтирам масления филтър. Така. Добавяме го. Аз трябва да продам старите неща. Трябва да сменим и този отгоре филтър. Ето и голямото чудо отгоре трябва да го разкараме. Опа. Чайте, първо ще го добавя. Трябва да махна капака. Интересен капак, между другото. Сега пък защо не ми дава да го махна? Аха. Готово. Отдолу основата си му седи. Идваме тук. Махаме това. Айде го филтъра. Купваме. Монтираме го. Отгоре му добавяме капака. Мани-мани колко е зле този капак. Той топ пит, че хвърли повече пари за опране на колата, отколкото... По-добре си беше купил нова. Тук отзад виждам, че има някакъв проблем. Я да видя всъщност какво остана. Помпата. Брейкпадовете. Окей. Нека ги сложим. Чудно ми е гумите. Как ще ги поправя? Свалим тази гума и да сложим нова. Това би трябвало да е безплатно, надявам се. Не. Не е безплатно. 215.75 R15. Абе, аз съм бил много зле. Аз съм отишъл на мейн шопа и се чудя защо няма гуми. Ясна работата. Когато си шматка е така. Сега не бяха този размер, нали? То пък не ми дава... А, чакайте. 215.75, ето така. Добре. Купувам. Не съм объркал. Да са същите все пак. Че най-ми е лесно да сложа някакви по-евтини и различни. Айде! Ние сме! Не мога да повярвам! Така. Слагаме да се балансират през това време.
бързо. Штракаме и другите набързо. Така, я чакайте да започна монтажа. Че се бъркам. Опа, тук не съм сложил накладките. Ха. Тия части, скоро и тях ще трябва да ги сменям. Добре, топ, тази страна е готова. Дайте направо и гумата да слагаме отзад. $500 не ми мърдат, надявам се. Ще бъде хубаво да вдигна ниво все пак. Ха. Ей, как бързо ги запуках. Айфа ще ми помогне супер много за ролплея, за да знам какво да правя също. Ооо, някакъв ачивмент. За най-добър гумаджия. Дето не знае как да си купи гуми дори. Иначе съм с $1000 навътре. Последното фюел пъмпа. Ято стоеше някъде отзад. От тука. Добре. Ау. Чакайте малко. Добре, свалих я. А това чудо, как отдолу се бърка, за да се свали? Моля. Добре, нямам идея. Секунда, искам само да си я добавя количката. Така. Мали, парите колко тежко ми паднаха. Как това нещо се бърка отдолу, бе, хора? Без да се сваля нищо. Много ми е чудно. Добре, нека го сложа. Пък искам после да сваля колата, за да видя дали от багажника ще стане. Много интересно. Нали, играта със сигурност не е 100% едно към едно с истинските ремонти. Ама все пак. Стана чудно. Не, няма откъде тука. Добре, значи някъде отдолу се бърка. Така, еми, ние сме готови с тази поръчка. 100% обслужена кола. Оле-ле. Да, ето, ще трябва да таковаме маслото. Аз ви казах, че при смяна на масен филтър се сменя и маслото. Трябва да си домъкна тази глупост. Ето така. И сега да я използвам. Това буквално нямаше масло в тази кола. What? Много интересно. Буквално капна две капки и приключи. Добре, да и долеем. Да видя колко има. На половината налях, окей. Стига. Ей, така е, добре. Следващо нещо по колата, което трябва да оправим. Refuel и change. Така. Тук трябва да долеем. А другите да ги сменим. Това отново е за прозорците. Така е, добре. Спирачната течност трябва да я махнем. Ето така. Да налеем нова.
Добре, на малко над макс е. И последното беше... Хидравличната течност. Ето я и нея. Така. Тук в принцип почти няма. Да, правилно съм видял. Така че давайте да я наливаме. И да я разкараме тази кожница от тук. Че направо ми изтрови здравето. Добре, готово. И сега да видим колко ще ми платят за нея. Ууу, добре. И вдигнахме ниво. Страхотно. Това значи, че сега мога да си отключа ето това умение. И то е за по-бързо отвиване и завиване. Айде, готови сме. Супер! Еми хора, до тук ще приключвам с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.